Наемане на работници през границите в ЕС. Като работодател, разбирането на задълженията ви към осигурителните системи е ключът към спазването на изискванията и благосъстоянието на вашите работници. По правило, всеки работник може да бъде осигурен за социално осигуряване само в една държава в даден момент. Като работодател, вие носите отговорност за регистрирането и плащането на осигурителни вноски в държавата от ЕС, в която вашият работник физически работи. Има изключения. Ако командировате работник, т.е. изпращате го да работи временно в друга държава от ЕС, той ще остане осигурен в страната, от която е командирован, за срок до 2 години. Ако вашите работници работят в 2 или повече държави от ЕС или дистанционно от чужбина, се прилагат и специфични правила. Важни са фактори като мястото на пребиваване и съотношението на отработеното време във всяка държава. Във всеки от тези случаи, моля, поискайте формуляр А1. Можете да се свържете с съответните национални осигурителни институции за индивидуални консултации. Когато спазвате правилата, гарантирате, че вашият бизнес е в съответствие с изискванията и че осигурителните права на вашите работници са защитени навсякъде в ЕС. За повече информация посетете уебсайта на ЕОТ.